кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От няколко години археологически музей Сандански работи по различни образователни програми с цел да привлече децата в музея и да направи мястото интересно и привлекателно за тях. От близо месец по-малки и по-големи деца посещават музея в град Сандански, където изработват антични мозайки. Повече за това пред нас разказа директорът Антон Ковачев. Образователните програми, които правят децата в музея, са свързани с материали, които музея има във фондовете си. С кратка презентация колегите им разказват за античните техники на мозайките, символите, които изобразяват. Друга образователна програма им разказва за античните богове, кой как се изобразява, защо, кои са основните му символи. И така за всяка една програма сме намерили и образователен подтекст, който да помогне на учениците и в тяхното образование в училищна среда, тъй като знаете, че интерактивното образование подпомага възприемането на новата информация. И от няколко години сме заложили на това като фокус, тъй като и друг път сме говорили с вас, знаете мнението ми, че още от ранна възраст трябва да се възпитава в децата чувство за историчност и за отговорност към историята и материалните предмети, които остават от нея, не само изводите, които си правим. И се надявам, че в лицето на тези деца, като пораснат, ще имаме съмишленици, които да имат по-отговорно отношение и към музеите, но и към недвижимото и движимо културно наследство. Колко дечица се включиха до този момент в изработването на мозайки? Точната бройка ми е трудно да я кажа. Днес имаме записани 180 деца. Вчера бяха близо 200. Всеки ден е различно. Записванията започват още от декември месец. И до края на юни сме плътно всеки ден пълни. В рамките на колко време успяват да изработят мозайките и всъщност какви са мозайките, които изработват така чисто като тематика? Като време за изработка, заедно с включената презентация, между 45 минути и 1 час едната мозайка. Темите гледаме да са близки до символи, които има и тук на място в базиликата на епископ Йоан или в епископската базилика. Така че копираме антични мотиви. Справят ли се сами или имат нужда от помощ? Разбира се, че имат нужда от помощ и малко разяснение. То презентацията включва и разяснение на техниката, как се прави. Но справят се. Бързо се ориентират и когато нещо им е интересно, им е представено по добър и ефектен начин, те бързо освояват техниката. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.